Здравейте! Как сте днес и честита нова година на всички! Да ви донесе здраве, щастие, разбирателство вкъщи. А, Искам да ви покажа днес с какво започваме новата година вкъщи. Възползвахме се от няколко промоции, които са през януари и то с определена цел. От една страна, детокс на организма след празниците, когато малко, нормално да прекалим с храната. И от друга страна, понеже идва пролета, е хубаво да си прочистим организма, ако имаме алергии пролетни, както е големият мисин. Заради това, за него съм му взела програмата Лесно начало. Тя става и за дечица, и за възрастни, като тя се състои от 4 продукта. Единият продукт е АФА водорасли, другите два са два вида пробиотици. Бифидус комплекс за дебелото черво и ацидофилус комплекс за пикочополовата система и тънките черва. И четвъртия продукт е храносмилателните ензими. Това е 4 седмична плавна програма за детокс и за захранване на червата с полезни бактерии. Защо е толкова важно хората с алергии, с кожни проблеми, като акне, псориазис и други видове екземи, например, да започна с тази програма и то даже, аз мисля, 4 месеца да не ги спира пробиотиците конкретно, като за дечица на неговата възраст на 6 годинки може да взима една капсулка пробиотик сутрин от бифидус, от ацидофилус сутрин и вечер бифидус. Това е напълно достатъчно за неговата възраст, но понеже той има силна пролетна алергия към няколко вида полени, започвам още от сега. Аз и зимата съм давала и до сега съм давала често пробиотици, но сега ще ги давам всеки ден, за да може да се заздравят червата и да мине по-леко пролетната му алергия в комбинация с омеги, есенциални масни киселини или течно злато, заедно с пробиотиците. Започвам с тази програма този месец и оттам нататък ще продължа с пробиотиците поне до април, до май, когато съм най-силна реакцията към пролетните полени. Така, другата програма Лесно начало е за мъжа ми, който просто си прави детокс на организма. За мен също ще правя детокс, но ще започна с Remove. За първи път ще го взимам. Remove програмата е като предишна стъпка преди програмата Лесно начало за хора, които вече са приемали продуктите, ако искат цялостно почистване на червата, защото Remove премахва и полезните и вредните бактерии изцяло от червата и задължително след това, след програмата Remove, ще си взема двата пробиотика и за мен, за да си населя вече на чисто червата с полезни бактерии. За първи път ще я взимам и ще я комбинирам с есенциалните масни киселини, които помагат за заздравяване на лигавиците на червата, които също са изключително важни при проблеми с имунитета, проблеми с алергии, с кожни предизвикателства, атопичен дерматит. От една страна пробиотиците, втора страна есенциалните масни киселини или течно злато, тъй като Aquasource има два вида омеги. Точно така, два вида омеги. И от друга страна супер антиоксиданта ще го включа на големия мисин за алергиите. За сега така започваме новата година. На малкия бебчо също ще давам от пробиотиците, тъй като вече той е на годинка и половина. Аз си му давам бифидус често, вече ще включа и ацидофилус така по-често от преди, чисто профилактично, около 10 дена в месеца ще включа ацидофилус. Бифидус ще гледам всеки ден да давам, тъй като първите 2 години е много важно да се дава пробиотик на децата, на новородените. Особено важно е за деца родени секцио, тъй като те не са минали през родовия канал и не са взели полезните бактерии от майката. И поради това
Пробиотиците са изключително важни, дори независимо какви предизвикателства имате. Хубаво е да започнете с програмата Лесно начало и да продължите вече с конкретни продукти, които могат да ви насоча кои са най-подходящи за вас и в какви количества. Благодаря ви, хубав ден ви желая и ако имате въпроси, на среща съм, пишете ми.